Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим най-важното от деня. 160 шуменци остават на улицата заради фалита на шивашка фирма. Снощи от предприятието започнаха да изнасят активи, а хората все още чакат по две заплати. До края на октомври уличните лампи в Шумен ще бъдат пренастроени съобразно зимното часово време, към което преминаваме тази неделя. В Шумен беше открит бюст-паметник на археоложката Вера Антонова, която има изключителни заслуги за проучването на шуменската крепост. Сериозен социален проблем в Шумен. Заради фалита на шивашката фирма Фелюш ФБ на улицата остават 160 души. Както телевизия Шумен съобщи преди две седмици, 160 работници подадаха заявление за напускане в един ден заради дължими по две заплати и осигуровки. Предприятието е преустановило работа, а френският собственик е неоткриваем. От предприятието съобщиха за телевизия Шумен като сигнал, че от цеха се изнасят машините. Шивачките имаха надежда, че те ще послужат като обезпечение на заплатите им. Репортерска проверка на телевизия Шумен в предприятието установи, че действително от сградата се изнасят активи на фирмата и се товарят в камион. Организаторът на производството Тодорка Дамянова и административният служител госпожа Николова категорично отрекоха от това да са машини и заявиха, че става дума само за платове. Не е вярно, не товариме машини. Изобщо нямаме намерение да товариме машини. Да, само питаме. Да, но и да товариме машини, те са си платени на собственика. Негови, те са платени. Значи всичко вътре е на този човек, който не ни е платил. Работниците обаче нямаха представа, чия собственост са платовете. Тодорка Дамянова също не даде еднозначен отговор на въпроса, като един път твърдеше, че са на собственика на фирмата, а после настояваше, че са на клиенти, тъй като Фелюш ФБ работила на Ишлеме. Без камера, първо да се разберем. Да? Значи, фирмата е под наем. На единия е собственик е сградата, на другия са си платовете и машините. Машините, да ви качим горе, всичко си е там, стои си и не е пипнато, платовете са си на клиентите и те ги товариме. Имаме... Те са на клиенти. Да. Те са на клиенти. Документа за платовете, те са си на собственика и ги товариме. Кое? Това си платове. Дамянова разсея надеждите на шивачките, че оборудването в цеха може да обезпечи заплатите им. Машините били купени още при създаването на фирмата преди 10 години и вече са амортизирани. Затова и цената им е надхвърляла 250 лева за брой, което било крайно недостатъчно за покриване на дължимите суми. Така, по всяка вероятност, 160 работници на шуменската фирма Фелюш ФБ ще посрещнат зимата без пари и без осигуровки. Оказва се, че няколко институции имат право да правят проверки и предписания, но нито една от тях не може да задължи собственика да изплати заплатите на служителите си. Телевизия Шумен ще следи случай и ще ви информира за всичко около него. Сега към един друг проблем. Уличното осветление в Шумен е все още по летен график. До края на октомври уличните лампи в града ще бъдат пренастроени съобразно зимното часово време. Това съобщи за телевизия Шумен Делян Стоянов, началник на отдел инвестиции, строителство и екология в община Шумен. След смяната на времето в края на тази седмица, часовниците навсякъде в града ще бъдат сверени. Започна настройването на таймерите на уличното осветление във връзка с преминаването към зимното часово време, съобщи за телевизия Шумен инженер Делян Стоянов. Служителите вече започнаха да настройват часовниците, тъй като тези часовници работят с програма, която е въведена в тях. И при преминаването имаме някакви така отклонения. Затова се налага да минат и в целия град да настроят всичко. Последните две седмици Енергопро извършваше профилактика в града и в много райони електрозахранването беше прекъсвано, което създаде проблем с таймерите на уличното осветление. Имаме много обаждане последните две седмици. Гражданите недоволство, че през деня свети уличното, а нощем не. И ние така взехме от колегите местата, където са изключвали тока и допълнително ходехме след тях да настроим часовници, така че тези две седмици ни бяха така и ни от фаталните за годината. Всяка година по това време енергото, като прави профилактика, се случва това нещо. При повреди с уличното осветление можете да се свържете с специалистите от общината на телефон 054 85 77 04.
Бюстпаметник на археоложката Вера Антонова беше открит официално днес. Той е поставен до входа на Шуменската крепост. На церемонията присъства и семейството на забележителната историчка, която има изключителни заслуги за проучването на крепостта. Автор на бюстпаметника на Вера Антонова е архитект Лиляна Георгиева. 30 години от научната си работа ученият историк и археолог Вера Антонова посвещава в проучване на Шуменската крепост. Тя е родена на 19 април 1917 година във Варна. През 1951 година започва работа в окръжен исторически музей в Шумен, където завежда отдел средновековна археология. Почти цялата професионална кариера на Вера Антонова е свързана с изучаването на средновековните паметници в Шуменския регион. Паметника днес откриха заместник кметът по култура, просвета и образование Живка Тонева и директорът на регионалния исторически музей Даниел Руманов. Под звуците на химна присъстващите на церемонията почетоха паметта на учената. Синът на Вера Антонова, професор доктор Антон Антонов, благодари на ръководството на града, на работещите в музея и учените историци и на всички шуменци, по чиято идея е направен паметника. Майка ми и нейните сътрудници оставиха сърцето си, ума си и труда си на то славен ред, както казах, за да могат бъдещите поколения да четат тази широко разтворена страница от великата българска история и, как да ви кажа, и да дадат вяра и упование на бъдещите поколения, на бъдещите българи, че след тежки времена винаги светва слънце. След дъжда винаги той спира и светва слънце. Благодаря ви. Приемете поклон от моиме, от името на моето семейство. Благодарно за признанието и почита към археоложката изказа и нейната внучка, също Вера Антонова. Маминка Вера Антонова щеше да бъде много щастлива, ако ни вижда от някъде, че нейният труд се цени. Тя наистина отдаде целия си живот на тази крепост. Като малка си спомням как ставаше рано в 5 часа сутринта, и в 6 вече беше на работното си място тук, на крепостта. И до последния си ден бях свидетел, че тя сънуваше нови разкопки, сънуваше как разкрива нови църкви, нови некрополи и сутрин развълнувана ми го разказваше. Венци и цветя бяха поднесени от името на кмета на Шумен Красимир Костов, председателят на Общинския съвет, професор Георги Колев, Регионалния исторически музей, Шуменския университет, архитект Лиляна Георгиева, Народно читалище Добри Войников и семейство Антонови. Сега към два научни форума, които се провеждат в Шумен. Днес в регионалната библиотека Стилян Челенгиров започна международен симпозиум на тема «Християнство и книжнина 864-2014». Форума ще продължи до 25 октомври. Организатори са библиотеката и научния център Преславска книжовна школа към факултета по хуманитарни науки в Шуменския университет. Симпозиумът стартира днес с откриване на секцията библиотеки, колекции и архиви. Антония Панева от Държавния архив представи първа своя доклад за информационната система на Държавна агенция архиви. Как можем да търсим в информационната система? Това е проект, по който Държавна агенция архиви работи още от 80-те години на миналия век. Била е правена една информационна система, но вече с напредването на новите информационни технологии се пристъпи към качването на набраните до сега бази данни в интернет и те все повече и повече се допълват. Какво предстои във втория ден на симпозиума, съобщи за телевизия Шумен директорът на регионалната библиотека Русица Добрева. Утре ще бъде официалните приветствия, което ще приемем за конференцията и започва секция медиевистика съвместно с Шуменския университет, по-точно с Преславска книжовна школа, нали, научния център. Организатори на събитието са библиотеката и научния център Преславска книжовна школа към факултета по хуманитарни науки в Шуменския университет. Двудневен научен форум под надслов «Отбранителни технологии Шумен 2014» започна днес във Военния факултет по артилерия и противовъздушна отбрана. Участие в него са заявили представители на Министерството на отбраната, висши учебни заведения, производители на военна техника и отбранителни продукти и други. В програмата на форума са включени доклади от над 100 участници в 7 направления. Разработките им ще бъдат публикувани в сборник «Научна сесия 2014». Научната сесия бе открита от декана на факултета полковник инженер доцент доктор Саша Евлогиев. Той заяви,
че плановете за развитие на учебното заведение включват най-доброто от достиженията и традициите на българското военно образование. Като хора с европейско мислене, ангажирани с настоящето и бъдещето на нашата страна, членка на НАТО и Европейския съюз, сме длъжни да повишаваме качеството на провежданото обучение, което е сигурен залог за конкурентоспособността и конвертируемостта на военното образование и българската наука в условията на все по-глобализиращото се образование. Научният форум е част от стратегията на Националния военен университет Васил Левски да се повиши образователното и квалификационното равнище на кадрите в отбранителната индустрия, посочи ректорът на учебното заведение бригаден генерал Тодор Дочев. Той подчерта, че събитието е важна част от календара както на военното образование, така и на град Шумен. Искам да благодаря на всички, които приеха поканата да участват в научната сесия Отбранителни технологии Шумен 2014. Заделихте вашето време, положихте усилия да участвате и очакваме от вас да чуем интересни неща, които ако не научим как стават, то поне да ни провокират да мислим и да четем в тази посока. В рамките на форума бе открита изложба съвременни отбранителни продукти. В една от залите на факултета водещи фирми от бранша като Арсенал, Казанлък, Терем, Вазовски машиностроителни заводи и други показаха част от своята продукция и запознаха гостите с модерни образци на отбранителната техника. Продължаваме с информация от статистиката. Малко над 4000 туристи са пренощували в местата за настаняване в Шуменска област през август. Броят им обаче бележи лек спад спрямо същия месец на миналата година. Това сочат данните на Териториалното статистическо бюро в града. 35 места за настаняване с над 10 легла работят в Шуменско според статистическите данни за август. През месеца в тях са реализирани 8148 нощувки, близо 5000 от които от българи. От общия брой на туристите ползвали местата за настаняване в областта, 80% са наши сънародници. Данните на статистиката сочат, че месец август е най-предпочитан от чуждите туристи за посещение в нашата област, тъй като в шуменските хотели са отседнали 830 чужденци, с 200 повече спрямо месец юни и с над 200 повече спрямо месец юли. Това, което е общо за трите месеца, летни, юни, юли и август, е, че на първо място като брой посетители се очертава южната ни съседка Турция. Изненадващо по този показател след Турция се нарежда Китай, следван от Украина, Русия, Франция и САЩ. Скромна е отчетената заетост на легловата база в областта през отпускарския месец август, едва 18,5%. Приходите на хотелиерите пък възлизат на 245 000 лева, съобщават още от Статистическото бюро в Шумен. Поредна инициатива на Центъра за интеграция на хора с зрителни увреждания. Да се научим да използваме сетивата си по нов начин, това предизвикателство отправи към шуменци институцията, ангажирана с социалната рехабилитация на шуменци с зрителни увреждания. Центъра днес беше обявен ден на отворените врати, който е част от инициативите, посветени на месеца на Белия бастун. Днес шуменци имаха възможност да видят света по нов начин, например да влязат в стая с завързани очи, където да изпълняват обикновени задачи от бита, без да виждат и с помощта на слепите си водачи. В Центъра за социална рехабилитация и интеграция на хора с зрителни увреждания беше направена и демонстрация на придвижване с помощта на бастун. Движението с бял бастун не е едно просто почукване или побутване по улицата, както предполагам всички срещнали човек с бял бастун, нали, остава с такова впечатление. Това, белия бастун си има език. И този език, обучението на езика на белия бастун е един много дълъг и труден процес. Започването на обучението се научават техники. Има няколко техники. Гале, аз казвам, ти показвай. Значи първата техника, това е за движение навън, на открито, това е почукването. Бастуна се движи и чука, като прави дъга, която пази раменете. Незрящите водачи днес обучаваха посетителите в белене на краставица, правене на салата, намазване на филия, сипване на вода в чаша, зашиване на копче и разпознаване на пари с завързани очи. Това е един от начините, който искаме да помолим хората да застанат от нашата страна, да попаднат в нашата ситуация, за да може обществото да разбере проблемите на
на незрящите. Инициативите в месеца на Белия бастун утре продължават с замесване на хляб в механа Боримечката. В ритуала ще участват и деца от четвърти клас на средно общообразователно училище Сава Доброплодни. Двата шуменски мотоклуба събраха пари за лечението на незрящата Мила Петрова. От проведените благотворителни концерти и отдарения вече са набрани общо 13 000 лева. Мила Петрова може да се подготвя да замине за поредна операция в клиниката на Ернст Молдашев. Това съобщи Герман Бочуков, председател на мотоклуба The Devils, по чиято инициатива бяха проведени рок-концертите. Организаторите обещават да дадат точен отчет на събраните средства. В края на емисията информация за прекъсване на електрозахранването в Шумен. Утре от 13 до 17 часа без ток ще бъде индустриалната зона на квартал Тракия на изхода за Варна, Земеделския институт, фирмите Лескомерс, Джордани, Емо, Топливо, Пътно управление, базата на автомагистрали Черноморе, спринти, автосервизите. От 13 до 14.30 поради извършване на неотложни ремонти ще бъде прекъснато електрозахранването в района на фирма Brothers Commerce, военното поделение на изхода от Шумен за Варна, асфалтовата база, част от КАТ, района на Биволовъдния институт, биловъдната ферма в квартал Макак, Стопанския двор и центъра на Царевброд, както и селата Велино, Живково, Иглика, Габрица, Калино и половината от Черноглавци. Сега нека се припомним най-важното от деня. 160 шуменци остават на улицата заради фалита на шивашка фирма. Снощи от предприятието започнаха да изнасят активи, а хората още чакат по две заплати. До края на октомври уличните лампи в Шумен ще бъдат пренастроени съобразно зимното часово време, към което преминаваме тази неделя. Шумен беше открит бюст паметник на археоложката Вера Антонова, която има изключителни заслуги за проучването на шуменската крепост. Следват прогнозата за времето и спортните новини. Останете с нас!